Здравейте, приятели! Отдавна не съм правил видео на живо на този профил, но сега има повод за това. Както знаете, част от вас знаят, че сме се заели с една кампания за спиране на строежите на дюните. Както знаете, в момента се строи на плажът Алепо, строи се на Арапя, на къмпинг Арапя, където се изсича гора, изсича се на гола сеч се води, каквато по закона за горите е абсолютно забранена гола сеч да се води. Такава сеч се води в момента в Арапя. Направих и проверка и в на Иракли, където вече всичко е почти застроено и се е строяло на самия плаж. Моят въпрос сега е: къде бяха тези така наречени зелени либерали, които надигат глас постоянно, но всъщност когато трябва да се действа за да се запази природата на България, те действат бутафорно и правят някакви си страници, групи, които има общо взето политическа пропаганда в полза на така наречените либерали. Доколкото знам, ще правят някакъв протест в петък в София. Ние също ще правим протест в Бургас. Пред община Бургас в петък в 5:30 след работа. Всеки може да дойде да изрази за плажа, да запазим дивите дюни на плажа Алепо, където в момента се излива тонове бетон. Знаете, че на 3 март, вместо да отида на Шипка, отидох и направих една внезапна проверка на плажа Алепо, където се говореше, че има заповед за спиране на строежа. Аз където се строи сграда, а не се строи укрепващи мероприятия срещу свлачещето, което е така нареченото свлачеще. Направих и проверка за така нареченото свлачеще. Свлачеще там няма, тъй като теренът, който е бил свлачещен, е изкопан изцяло. Тоест бряг там няма. Точно на мястото, където се строи това вакансионно селище. То е скрито от самия път, се намира до комплекса Свети Тома. Този комплекс, който така наречените зелени, които уж много дълги години се занимават с запазването на природата, позволиха това нещо да се случи. Да бъде изграден този комплекс и в момента започва с изграждане и на вилно селище, точно до самия комплекс. Това се случва на шофьорския плаж, който се намира точно след дюни, по стария път от Созопол за Приморско. След моя сигнал, който бях подал до ДНСК, РДНСК Бургас, всъщност беше извършена бутафорна проверка, която установи, че нямало нарушения. Как така да няма нарушения, след като аз лично отидох на място и проверих, че се строи, и то дори на 8 март. Подал съм сигнал и до Агенцията за труда, по труда, където трябва да бъде направена проверка. Има ли заповеди за извършване на извънреден труд по време на национален празник, които са задължителни съгласно Кодекса на труда. В момента правя това видео, за да ви амбицирам и мотивирам да доизлезете с мен в петък пред община Бургас, да изразим нашата гражданска позиция. Разбира се, знаем, че виновниците за строежа не са в община Бургас, тъй като разрешенията са дадени от ДНСК, разрешенията са дадени от община Созопол. Но тъй като ние трябва да излезем така, че да бъдем видими за гражданите, и да не бъде направен пореден опит да бъде
затъмнен този протест и гражданската позиция на хората от морето, които не желаят техните девствени плажове да бъдат унищожени, както в момента това се прави в Алепо, на плажа Корал и на Арапя. В момента, доколкото знам, се строи в Кранево до Варна и Иракли е вече почти застроен, има само някакви довършителни работи, така че там зелените са пропуснали да спрат тези строежи. Но ние, хората от морето, тъй като ние не сме интересуваме от някакви си политически възгледи, от рода на либерали, зелени и така нататък, които правят просто една политическа пропаганда, използват това нещо за дивиденти в политическите си кампании. Нашата цел е единствено една. Ние да излизаме, за да се представяме, че вършим нещо, а нашата цел е само да спрем строежа. Този строеж трябва да бъде спрян. Защото ако този строеж не бъде спрян, ще се отвори кутията на Пандора и ще бъдат застроени сигурно до хотела на, до последния хотел на Дюни. И този девствен плаж ще спре да съществува в вида, в който природата го е създала. А това е едно национално богатство. И ние, гражданите на България, сме длъжни да запазим това национално богатство, тъй като нашите управници, нашите избранници в парламента и включително и тези по общините са готови да продадат националното богатство, да унищожат природата, за да се построят някакви хотелчета, които последствие с цел печалби. Огромни печалби, тъй като те в ваканционно селище на самия плаж, разбира се, ще има голям оборот. Но нас това не ни интересува, тъй като чрез такива туристически обекти се унищожава изцяло туризма. Аз не съм част от туристическия бранш, така че това аз нямам никаква лична изгода от това. Моята лична изгода е този шофьорски плаж, в който аз имам много спомени, много приятни моменти от моя живот, да не бъде заличен в вида, в който е. То мисля, че този интерес съвпада с всички, с интереса на гражданите и на хората от морето, както и на тези, които летуват и предпочитат България да летуват на българското Черно море. Затова призовавам ви всички да дойдете да ми подкрепите на петък в 5:30 след обяд пред община Бургас да изразим гражданската си позиция. Протестът ще е изцяло мирен, без радикални лозунги. Единствено, за да изразим гражданската си позиция и да ни позволим този плаж да бъде превърнат в едно бетонно ваканционно селище. Защото единствената цел на акцията на ДНСК, която беше направена по мой сигнал, беше за да ни покаже, че ние сме безпомощни пред мафията, че те могат да правят каквото си искат, да извъртат истината по какъвто си начин искат. Но смятам, че ние българите трябва вече да се събуждаме малко по малко и да ни позволяваме такива неща да се случват в нашата родина. Този плаж и другите плажове, които са на юг, включително и този до Варна в Кранево, където също се строи на плажа Иракли, къмпинг Иракли, където имаше къмпинг. В момента е излят бетон на самия плаж. Всичко това е видно от моята лична страница във Facebook, където аз последните няколко седмици се занимавах да правя проверки на тези места. Затова ние там ще се организираме, тези, които искат да участват в блокадата на този строеж, защото ние няма да оставим нещата така и няма да се ограничим до това да изразяваме само гражданската си позиция в протести, които медиите просто изопачават, изкарват, че едва ли не са излязли 5-6 ултраси, хулигани и така нататък. Призовавам всички граждани на Бургас, игра и хората от морето, какъвто съм и аз, да ни позволим и да излезем, за да покажем гражданската си позиция. А тези, които считат, че могат да дадат повече от себе си, датата е 15 март. Виждам, че има въпрос. 15 март, петък, пред община Бургас в 17:30. Този петък, пред община Бургас.
Надявам се да има повече граждани, за да ни обърнат повече внимание. Но там ние ще организираме с тези, които са готови да направят повече за запазването на плажовете, да организираме една истинска блокада, една жива вирига. Аз ще съм с вас, с моите момчета и няма да позволим на техниката да влиза там, включително и няма да позволим да има доставки на строителни материали. Искаме да спрем фактически този строеж, защото и очевидно юридически този строеж няма да бъде спрян, тъй като контролните органи от ДНСК са подкупени или някой просто им се е обадил по телефона, че те не трябва да прилагат закона там какъвто е. Законът за Черноморското крайбрежие красноречиво и абсолютно императивно постановява, че всички плажове, всички имоти на бреговата линия са публична, абсолютна публична държавна собственост и не подлежат на разпореждане. Затова надявам се, все повече и повече хора да се включат в нашата кауза. Както казах, зелените либерали използват случая единствено да си правят политически пиар и не извършват никакви реални фактически действия, които да доведат до спиране на този строеж. Ние няма да си правим реклама, ние отиваме за да спрем строежа на Главбулгарстрой. Главбулгарстрой е една фирма, държавна фирма, която беше при 89-та година. Много пъти съм го казвал и ще го повтарям пак. Тази фирма беше приватизирана за 1 лев на лица от агентурата на Държавна сигурност, след като в активите бяха вкарани около 300 декара до морето около Несебър и беше обявена за губеща и същото време беше продадена за жълти стотинки. Тоест тези източиха, хората на Държавна сигурност, и тези, които участваха в управлението, източиха държавното предприятие, обявиха го за губещо и в момента, в който го продаваха за жълти стотинки, вкараха 300 декара точно до морето в Несебър. Същата фирма в момента залива с бетон плажата Алепу и ние няма да се съгласим с това и ще продължаваме да се борим. Надявам се, все повече хора да ни подкрепят и да излязат с нас. Петък, повтарям, 15 март пред община Бургас, 17:30 часа до 20:30 часа е обявен протеста от мен. Гарантирам ви, че протестът ще бъде съставен от профилът на хората, които ще участват в този протест, са главно работници, нормални хора, а не ултраси, хулигани и така нататък, както медиите обичат да изтъкват и да дискредитират нашите протести. Ние сме граждани за природата и няма да позволяваме нашата природа, особено тази на морето, ние сме хора от морето, това нещо трябва да бъде прекратено с действия, фактически действия, а не само с пеене на песнички, лозунки и пишене на коментари в интернет. Затова очаквам все повече хора да се присъединят към нашия протест в петък, 15 март от 17:30 часа пред община Бургас. Пред община Бургас го правим, повтарям, виновниците за този строеж не са в община Бургас, защото то е одобрен от община Созопол и с подписите на служители в РДНСК Бургас. Но ние не можем да отидем да протестираме пред РДНСК Бургас до военната болница, където ще бъдем изключително скрити и никой няма да разбере, че граждани изразяват позицията си против застрояването на 9 дюни на юг от Созопол. Затова, приятели, петък, 15 март, 17:30 часа, пред община Бургас, където, освен че ще изразим гражданската си позиция, ще се организираме с тези, които от вас искат да направят повече за спиране на този строеж, да организираме истинска блокада и да ни подкрепят фактически и физически. Ние с моите момчета ще отидем и ще направим жива верига. Няма да позволим да продължава този строеж. Няма да позволим с едно телефонно обаждане да ни бъде прилаган закона. Защото аз лично отидох на 3 март и снимах как се строят етажи, изливат се плочи и това се случва на 30 метра от брега и не става въпрос за никакви брегоукрепващи съоръжения. Става въпрос за строение на сгради, бетонни сгради. На самия плаж, на самия бряг, в резерватор Опотамо.
Ние това няма да го позволим. Надявам се, приятели, да ни подкрепите. Повтарям, 15 мая, март, петък, 17:30 часа, протест в защита на плажа Алепо. Срещу глав Булгарстрой и срещу подлогите в РДНСК Бургас, които не били установили никакви нарушения, след като аз съм им представил, предоставил красноречив материал, видеоматериал, където се вижда, че работници работят дори на 3 марта и изливат плочи, които се намира на 30 метра от брега. А там бряг няма. Брегът е изкопан, така че не става въпрос за никакво свлачище. Аз направих и проверка на по-нататък на около 50 метра от строежа, където се вижда, че на самия бряг няма абсолютно никаква ерозия. Има изключително спостяване на пясъка, така че не става въпрос за никаква ерозия, никаква опасност от свлачище. Просто използват това като вратичка да застроят нашия плаж. Ние няма да позволим това, защото това може би е последния плаж, който е див и който е девствен на юг от Бургас. Благодаря ви, приятели, че ми слушахте. Не знам, надявам се да ни подкрепите в това начинание, защото това го правим за всички нас. Никой няма полза от това нещо да се застроят плажовете. Единствено Главбулгарстрой и Бойко Борисов. За Главбулгарстрой има достатъчно материали в интернет, че се говори, че това е офшорна касичка на Бойко Борисов, където се изнасят някакви си милиони в куфари. Няма доказателства, разбира се, за това нещо, но аз лично вярвам, че това е така. Ако не е точно така, но най-вероятно е по подобен начин се извършват нещата. Няма да позволим Главбулгарстрой да застрои нашия девствен плаж на Алепо. Да живее България и смърт за предателите! Ние трябва да направим нещо, защото тези така наречени зелени организации, зелени либерали, те използват каузите единствено за политически пиар и не правят нищо фактически. Ние ще действаме фактически и ще спрем строежа. Да живее България и смърт за предателите! Няма да се отказваме.